Добро утро, Бургас продължава, а ние вече разговаряме в студиото с комисар Неделчо Рачев. Той е началник отдел охранителна полиция по две много големи, много важни и тежки за обществото теми. Ще говорим, вероятно няма да ни стигне времето, нито можем да ги изчерпим, нито да ги решим, но аз мисля, че нашата роля на медиите е именно тази, да се говори непрекъснато, да се говори постоянно по тази тема, за да може обществото също да търси своята реакция и успешно да активизира процеса на противопоставяне на телефонната мафия. Аз я наричам телефонна мафия, не знам, обръщам се към комисар Рачев. Здравейте! Добро утро на вашите зрители, добро утро на екипа на вашата телевизия. Греша ли, като ги наричам тези хора престъпници и организирана престъпност, каквото е всъщност мафия? Дали явлението се превърна наистина вече в една организирана престъпност у нас? Телефонните измами са един особен феномен, бих ги нарекал, това е особен психологически феномен, предвид на това, че телефонните измами и телефонните измамници и хората, които се занимават с тези измами, ние ще ги наречем престъпници, когато съдът осъди достатъчно да, от тях. Да, принципно да. Но в настоящия момент областна дирекция на МВР Бургас със съдействието на прокуратурата и съда полага редица специфични мерки в няколко направления. Първото от направленията, ние имаме един доста добър и качествен анализ на целевите групи, към които престъпниците се насочват, за да реализират тези телефонни измами. Идеята е, че тази и анализа, и изводите, че тези целеви групи в последната година се разширяват. Те са основно в възрастовата група 60 до 80 години, хора, които в една или друга степен са социално изолирани или не напълно са адаптирани, вече са отделени от социалната среда. Това са хора, живеещи самотно, без близки при тях. Феноменът, който се наблюдава, че те безпрекословно изпълняват исканията на в голяма част от тях на телефонните измамници, когато тези телефонни измамници вече устойчиво използват схемата «Помогни на полицията, като дадеш пари за залавяне на телефонни измамници». Това особено ги респектира. Това особено възрастните хора. Прави ги дисциплинирани и отзивчиви. На второ място ние работим така в доста широк спектър с институциите, които през които хората, възрастните хора и групите, които са насочени телефонните измамници, изтеглят пари. Това са банкови институции, пощенски клонове и така нататък. Там имаме доста добър успех и доста добро съдействие. Да, това е, което се наблюдава напоследък, че от банките много започнаха да ви помагат, което наистина адмирации за това. Изключително голяма помощ получаваме от финансовите институции, където съответните хора, жертви на телефонни измами, изтеглят средства, за да ги дадат на телефонните измамници, и ползвам възможността от вашия екран да благодаря на тези институции, които И да ги помолим още повече да съдействат. Които припознаха проблема и като техен, и като и при сърце взеха нещата и помагат в абсолютно всички случаи до сега, когато имаме. Ние продължаваме. Да им посочим при какви случаи да ви съдействат обаче, конкретно към банковите служители в момента, за какво да бъдат на щрек? Банковите служители следва да бъдат на щрек, както сме разговаряли в редица случаи с тях и продължаваме. Инструктирали сте ги? Има достатъчно мероприятия проведени с тях, има специфични мероприятия проведени с тях, има и специфични инструктажи, които са им дадени за случаите, в които те трябва по особен начин да идентифицират, след като провеждат така едно бързо интервю с лицата на определена възрастова група, с целта на вземането на парите, и в редица случаи ние успяваме да предотвратим, ако не да задържим престъпниците, да предотвратим телефонното. За какво поведение да наблюдават и да сигнализират? С какво се характеризира така едно поведение? Защото, примерно, и обикновени граждани може да станат свидетели на човека, който отива да тегли някаква сума в банка и също да съдейства. С какво се отличават профила на тези възрастни хора, отиващи там да си изтеглят последните спестявания, дето се казва? Профила на тези хора обикновено се отличава с поведение, подсказващо, че те много бързо искат да изтеглят сумата,
В определени случаи са нервни, в определени случаи така има притеснение в техните обяснения. Дават обяснения, които не са съвсем така логични, адекватни и логични за случая. И опитните инспектори, банкови служители в много случаи идентифицират тези граждани и подават своевременно случаи. Ние имаме доста висок процент предотвратени телефонни измами. Да, колко може ли да се каже като над, процент? Над 50% имаме предотвратени от опитите на тези телефонни измами. Освен това, ние прилагаме редица специфични оперативни методи, с които вече имаме така определен успех и вървим в правилната посока, тъй като имаме задържани лица, като мулета. Работи се, колегите от криминална имат изградена доста точна и така атакуваща методика, с която успяват да идентифицират, да доловят с оперативни способи работата, ще я нарека, защото това е престъпна дейност, но тя е работа от срещната страна. И за сега се продължава в посока, в която да се разкриват тези престъпления. Това е обаче това доста изключително труден гъвкава, момент. Това е изключително гъвкава система, както ние работим срещу тях, те така работят срещу нас. Изключително гъвкава система, които се ползват обаждания от чужбина. Все още основното обаждане на стационарни телефони, но вече са редица случаите, които започват обажданията и на мобилни телефони с много тежки атаки психологически към тези целеви групи, които се поддават на този феномен. С какво се променят атаките? Защото преди години, аз прочетох, преди години телефонните измамници плачеха по телефона, а сега просто заплашват. Каква е тенденцията? Тенденцията е с обаждане задължително, че трябва да се помогне на полицията в изключително кратки срокове, че престъпникът едва ли не е вече в нашия периметър, ни с изхвърлянето на пари или ценности. Новото е, че може да хвърляш и ценности. Обикновено златни накити и големи суми пари. И веднага след изхвърлянето на парите, в рамките на няколко минути те ще задържат измамника, ще благодарят на човека и ще му върнат парите. Каква е тактиката на действие обаче на част от целевите групи, които са пострадали от това отношение? И аз използвам възможността тук да съобщя къде са нашите затруднения. Една част, вече по-малка част от измамените и потърпевшите от телефонните измами съобщават или много късно, или не съобщават, или съобщават, когато вече са изхвърлили парите и вече са взети от телефонните измамници. И те вече са далече. Включително, това е една психологическа бариера, която трябва да преодолеят тези хора, които са обект на телефонните измами, като тук искам да акцентирам към всички, към хората, които са потенциални и бивши жертви на телефонните измами и към техните близки. Значи, акцента е, полицията никога не иска пари по телефон за съдействие или ценности за задържане на телефонни измамници. Имах възможността да ви съобща, че ние ползваме редица специфични оперативни методи. Областна дирекция на МВР е изградена с изключителни професионалисти по линия на криминална полиция, които са разработили достатъчно много схеми и варианти за противодействие оперативно на този феномен, този така лош и неадекватен феномен, с който се накърнява освен чисто човешкото, но и психологическо достоинство на жертвите. В тази посока исках да попитам, защо толкова късно съобщават, страхуват ли се тези хора, наплашени ли са, че в един момент осъзнават, че са измамени, но не се обаждат, не сигнализират? Общо взето на целевата група, която ви съобщих, 60-80 години, се наслагва в определени от тях мнението, че на полицията трябва да се съдейства задължително, като ние сме положили редица специфични мерки явни, които след малко ще ви съобщя, за да променим мисленето, но това е от екрана на вашата телевизия и в късото време, което нали, сме заедно в това предаване, искам да ви кажа, че няма случай, нито за напред ще има случай, в който полицията по телефона да поиска пари и ценности с цел задържането спешно на телефонни измамници. Тази тактика от страна на телефонните измамници за жалост продължава да се ползва и с успех.
Нашите действия обаче бих искал така да ги съобщя накратко. Ние имаме една устойчива организирана кампания за информационно осигуряване на тези целеви групи, като продължаваме да провеждаме срещи в малките населени места, основно където тази социална група по един или друг начин да е малко изолирана от информационните кампании, които правим. Създали сме групи, които посещават малките населени места и наред с идентифициране на специфичния им начин на живот и евентуално специфичните направления към престъпленията, исканията на тези хора. Опитваме се да бъдем съвсем близо по всички линии на дейност и основно залагаме на личните контакти с хората в пенсионерски клубове, в заведения по малките населени места. Нашата кампания ще... Тук припомня, че разлепехте дори едни информационни флаери, ги залепехте по вратите, хората на входа да могат да прочетат. В няколко направления работим. Вербалния контакт с тези целеви групи, на места, където те биха се чувствали добре, а не да ги извикаме в полицията и да ги предупреждаваме. Този метод отдавна е отхвърлен. Местата, където те най-добре се чувстват, като клубове на пенсионера, като места, където се събират и най-вече работим много всеобхватно и с домоуправителите. Една стара забравена практика, която бургаската полиция възстановява бавно, но сигурно. Разлепяме флаери и стикери до съответните съобщения, където се заплаща вода, за водата и тока, и други информационни Моето изследване е, че на територията на град Бургас, където в определена степен имаше доста голямо количество телефонни измами, с тази атакуваща наша кампания. Много ние сме на едно от водещите, да уточним, на водещите места в страната, може би защото тук има доста заможни възрастни хора. Не мога да съобщя тази статистика, мога да ви уверя обаче, че ние имаме така доста добри успехи в по линия на превенцията. Налага ви се, по линия на превенцията, да уверя близките на тези, защото те също са потърпевши от състоянието, в което изпадат техните роднини, че ние ще продължим с тази кампания. Да помоля във всеки случай, когато някой му бъдат поискани пари за залавяне на телефонен измамник, най-бързата реакция е чрез телефон 112. По този повод искам да съобщя на вашите зрители, на обществеността, на Бургас и на област Бургас, че ние имаме изградена бърза и точна методика за реакция след обаждане на телефон 112. И в случаите, когато сме успявали да доловим такова обаждане, почти във всички случаи сме успявали да предотвратим или да задържим мулето. За сега се работи по задържане на организираните престъпни групи. Пак ви казвам, те работят от чужбина с еднократни карти и най-различни специфични методи, които използват в тази посока. Кампанията към целевите групи ще продължи. Тя е ежедневна. В определени моменти ние я организираме по-масово, когато разполагаме с достатъчно сили и средства, но всички разбирате, че този феномен трябва да се бори ежедневно и ние това ще правим и няма да отстъпим нито на милиметър назад, да се опитаме да предотвратяваме и в продължителен период да разкриваме тези престъпления. Това си говорихме с вас, че това е изключително български феномен, свързан явно с нашата народопсихология. Той тръгна от ромски квартали, дори так се знае откъде, така от коя част на България, тръгна преди много години. Разширява ли се обаче периметъра на този грозен бизнес, който знаем, че така много вреди на обществото? Всъщност можем ли вече да кажем, че това е само ромска престъпност? Защото, доколкото знам, ето казахте, и в чужбина вече се изнасят, губят им се дирите, замесени се, някои твърдят мобилните оператори. Изобщо една високо организирана престъпност, която далеч вече май не е само така от... можем да виним само ромите за това. Има ли такава тенденция? Имаме анализ по този въпрос. Вие сте прави, също сте получили или сте проучили, сте направили някакво изследване. Отдавна не само роми се занимават с този тежък социален български феномен. Да. Не мога да го нарека чисто български, защото нямам изследване в други страни как се развиват, но ползваме опита на такива измами и в международен мащаб. Също така работи се по линия на международно сътрудничество с страните, от които ние сме идентифицирали, че има обаждания и се ръководят
тези действия. Кои са тези държави в момента? Основно които към са момента имаме, то е известно в медиите, стана известно, че голяма част от обажданията са от съседни нам страни, една от тях е Румъния, работим по... Там, доколкото разбрах, законово имало възможност с картите да оперират, с телефонните карти по-лесно. Това била една от причините. По-важното е, че се затруднява проследяването им по този начин. Не бих казал, че румънското законодателство дава някаква такава възможност. По-скоро бих насочил нещата, че това е съседна страна, издирването е по-трудно. Чисто закупуването и еднократното ползване на телефонните карти е то по-трудно проследимо, да. Но за това и в тази посока се работи много активно. И така, ако ме слушате част от участниците в тези организирани престъпни групи, и към този труден момент има подход и в обозримо бъдеще ще има реакция и на ниво международно сътрудничество ще има реакция по този проблем. Изключително трудно наистина се проследяват и се залавят тези престъпници, за да може наистина да се залови той с доказателствата. То, нали, вие може и да ги знаете дори кои са, но в съда трябват доказателства. Да ви попитам и в тази връзка, споменахме преди малко, не са много заловените на фона, разбира се, на трудното проследяване. Споменахте 4-5 до сега задържани, доказани телефонни измамници. Толкова ли са за последните две години? За последните две години имаме над 5-6 случая, в които те са в различни периоди от своето развитие. Едни са на етап разследване, други са на етап подготовка за внасяне на обвинителни актове и така нататък. Работи се в тази посока. Не бих искал да се концентрирам в етапа на разследването, защото това са изключително специфични неща, които е задължително ние да държим в професионална тайна. Разбира се. Да. По-скоро ви насочвам към въпроса. Според вас достатъчни ли са законово наказанията? Наскоро така обществото се надигна, че наказанията вече при доказани такива престъпници в съда са много малки, като затвор, който се полага, като санкции, като ефективни такива присъди. Според вас време ли е вече да се увеличат по закон тези наказания? Ролята на МВР е оперативно-издирвателна и разследваща. Разбира се. Но, така, не бих си позволил да коментирам... Пожелателен план към законотворците в България. Всяка присъда трябва да изпълнява целта на превъзпитание на съответните. Да. Това трябва да бъде обсъдено в много широк мащаб, да има включително и така допитване, да се вземат мненията на много институции и тогава вече законотвореца да реши в какъв размер и какво ще постигне тази една такава увеличаване или намаляне на присъдите и така нататък. За всъщност, нас е важно... Към момента запознат ли сте колко е? Мисля, че около най... Не, с точните размери не съм запознат, защото всички случаи в съдебна фаза различно могат да бъдат отсъдени в зависимост от статута на лицето и така нататък. Нашата сила е насочена към разкриването и превенцията. Разбира се. И тук всъщност да припомня защо заговори обществото за увеличаване на наказанията за тези престъпници, когато те намесиха и деца. Нека поговорим и за тази тенденция, която е изключително тревожна. И така имате ли вече някаква статистика колко деца въобще... Натам как ще бъдат вече насочени усилията, защото това е съвсем вече различен подход, различна таргет група. Там как ще се действа? Да, вие сама казахте, това е различна таргет група, но ако забелязвате, това е таргет група, която е по друг начин лесно манипулируема. Лесна цел и лесно манипулируема. И двете таргет групи са много внимателно подбиране. Нямам точната статистика за такива опити, но имаме анализ и се подготвяме и работим и в тази посока. Пак ще се прилагат редица специфични оперативни мерки и редица явни мерки, а ние вече ги прилагаме. Таргет групата
която е насочена към децата, все още възрастовите групи се идентифицират, все още психологическото състояние на тази таргет група се изследва, но те започват, както знаете, от интернет пространството и те не са свързани само с телефонни измами, а с различни други заребявания, както мога да го нарека така на жаргон, но работи се в тази посока. Да, действително е опасно, но е добре, че ние сме по тази линия, вече имаме достатъчно информация, напипали сме предварително проблема, набелязали сме мерки и ще продължим да работим по него. Там, тъй като все още така неяснотите са доста, да, случаите, нов феномен. Случаи, аз мисля, че и по тази линия ще успеем да изпреварим организираната престъпна дейност по тази линия и ще и се работи в... Това е също изключително специфична, тъй като вече децата, знаете, ползват интернет пространството. Идентифицирането на проблемите в това интернет пространство изисква... Дали ще го използвате и вие интернет пространство за информиране пък на децата? Това ще бъде наистина един добър подход. Със сигурност ще използваме. Да. Със сигурност ще използваме интернет пространство. Даже вече сме започнали да подготвяме такива кампании. Просто в момента се анализират. Искаме да идентифицираме и тактиката на действие, както и тактиката на отговор от съответните потърпевши. Някои схеми можем ли да споменем там пък как действат престъпниците? Не, за сега ще се въздържа в едно от следващите предавания, когато вече сме напипали изготвени анализите. Самото съобщаване на схемата е реакция, която би могла да подскаже на също организираната да престъпност. Да, също да ги подпомогне. В една да ги подпомогне, тя също може да подпомогне и работещите по тази престъпна дейност. Така или иначе, надпреварата остава, т.е. казвате, ние ги изпреварваме, те веднага се чудят как да реагират. Очевидно, че този феномен, както го нарекохте, си остава в нашето общество. Той е свързан силно с нашата народопсихология и цялото общество трябва да по някакъв начин да подкрепя. Аз тук си сещам, че може би наистина пък основните, към които трябва да насочим усилията, са това активно поколение между най-възрастните и между децата. Те като че ли най-силно би трябвало да въздействат, да съветват всеки ден и възрастните си родители, и децата, да разговарят с тях, като че ли те не са достатъчно активни в тази посока. Аз имам малко по-друго изследване. Не още от първите моменти, когато се появиха тези телефонни измами към таргет групата, възрастни хора ще ги нарека, ние насочихме една част от усилията си към близките, роднините. Към синовете, дъщерите, синовете, внуците, дъщерите. Да. Проведохме редица мероприятия, на които се отзваха доста хора и със съдействието, примерно, и на община Бургас и на останалите общини, идентифицирахме близките, дадохме указания на същите, включително и с прикъсване на стационарни телефони в първите моменти, с близък контакт с хората, които са уязвими и са безпомощни в това състояние. Така че част от предотвратяването на телефонните измами стана и с активността на тази група, поколение между децата. По средата. Те са изключително активни, защото това са техни родители, изключително много ни помагат, включително и в случаите, когато е реализирана телефонна измама, включително и за да предотвратим телефонна измама, се намесват достатъчно бърза и адекватна и точна информация подават, така че в тази посока ние работим също активно, защото това е една от посоките, чрез което ние можем да противодействаме. Използваме абсолютно всички възможни начини, групи и така нататък. Най-вече превенцията и оперативно-издирвателната ни дейност, аз мисля, че ще ни помогнат в тази посока достатъчно наистина, много. С което ползвам възможността да благодаря и на колегите си, защото това е една изключително тежка работа, изключително психологически изцеждаща, но за сега няма нито крачка отстъпление по тази работа с много голямо желание, с много голям авторитет и с много голям хъс се работи по предотвратяването и разкриването на телефонните измами. Мога да уверя обществеността на Бургас и областта, че ние няма да отстъпим нито крачка назад и ще използваме всички възможни начини и средства да противодействаме и да разкриваме този вид тежка престъпност, довела, както се обединихме, до такъв феномен. Точно така. Продължаваме и към другата, за съжаление, също много неравна битка. А именно войната по пътищата. Това бяха двете теми и те наистина са тежки, но са
теми, които си приличат по това, че наистина постоянно трябва да се говори за това и също свързани с и двете свързани с нашата народопсихология. Много често това си говорим, че може би за това сме първи пожертви във войната по пътищата в Европа, просто заради нашия характер и поведение на пътя. Та да се насочим и към това, тя е друга огромна тема, за нея остана по-малко време, но все пак можем да кажем нещо и в тази посока. Наскоро се създаде и институт по пътна безопасност. Запознат ли сте с това и какво смятате? Там се обединиха неправителствени организации, граждани, хора, които са работили в системата преди години, хора, които имат опит, наблюдения. Дали ще бъдат полезни на това, което се случва в момента? Ами ще започна с отговора на този въпрос много накратко, след което ще анонсирам нашата дейност на територията на област Бургас. Всяка неправителствена организация, която е готова да помогне на обществото по какъвто и да било проблем, и този тежък проблем по пътния травматизъм, който страната ни действително е на първо място, е добре дошла, защото там се събират специалисти с много знания и опит от дълги години. И аз смятам, че това са пътищата, които ние ползваме, които ще разберете сега след малко, по които да се анализират проблемите, да се дадат стандартни и нестандартни решения и да се подпомага дейността на полицията, в частност пътна полиция, за борба с пътния травматизъм. Разбира се, че е полезно. Разбира се, че обществото, ангажирано чрез тези неформални организации, да ги нарека, ще подпомогне в доста голяма степен работата на полицията. И на съвпадат, как казвате, вашите приоритети и сега да погледнем наистина към тях. Наскоро всъщност точно от КАТ, от пътна полиция, излязаха с новата пътна карта, за съжаление смъртоносната пътна карта от 2017. Всяка година ли се актуализира тя? Тоест пътните отсечки в страната, които са взели най-много жертви. 126, мисля, че са за 2017. 126... За цялата страна. Не, цифрата в момента ми е трудно да е съобщя, предвид малкото време. Малкото няма значение, време. Това е, което съобщихме в медиите. От, така, в такъв случай няма информация да сменим, до Съюза на българските автомобилисти. Аз по-скоро бих искал да насоча вниманието на зрителите не към статистиката, която в определени моменти е плашеща. Така в една съвместна дискусия, накратко, за краткото време, което ми определихте за тази тема, и като се насочим на територията на Бургас. В общ план страната действително претърпява така тежки поражения по линия на пътната безопасност, въпреки пряко силите на Министерството на вътрешните работи и в частност действията на пътните полиции в цялата страна. Що се отнася за територията на Бургас, ние подготвяме в момента годишен анализ, но правим чести периодични анализи. И в тази връзка отговарям на въпроса ви за актуализацията на пътните участъци. Пътните участъци се идентифицират и залагат в картите на контрола. Те са такива интерактивни карти. След всяко тежко пътно-транспортно произшествие или за определен период, в който на това място се наблюдават концентрация на пътно-транспортните произшествия. МВР и пътна полиция никога не чака да измине едногодишен период, за да реагира. Искам да ви кажа, че... Тоест, като се натрупат много пътни дори инциденти и не на едно място. Като се натрупат. Спецификата на дейността е обследване на причините на всяко тежко пътно-транспортно произшествие и паралелно с тях на пътно-транспортните произшествия, по-леките, които съпътстват пътната обстановка на територията на всяка област. Реакциите след всяко пътно-тежко транспортно происшествие е да се анализират причините и незабавно да се направят изводи, е да се планират сили и средства и специфични методи и способи, с които да се противодейства или да се предотвратяват тези тежко пътно-транспортни происшествия. Работи се в няколко направления на дейност. Да. Една от основните направления на дейност е контролната дейност на пътна полиция по пътищата от републиканската и общинска пътна мрежа, като общо ще ги нарека по пътищата на страната.
Първото нещо, без да се изчакват да станат тежки пътно-транспортни произшествия, през определен период се обследват в съвместни комисии инфраструктурата и дали тя създава достатъчно възможност за безопасно движение или създава предпоставки за пътно-транспортни произшествия. Натиска в това положение, в това направление на пътна полиция е доста голям. Почти ежедневно се поставят задачи на патрулите на пътна полиция, както и на патрулите на цялата полиция, както и на специалистите, които сме изградени, за наблюдение на пътната инфраструктура с цел бърза реакция към съответните институции. Това са пътна инфраструктура, това са общини, това са други партньорски организации и оттам насетне се работи също с поднаправление. На местата, където не може да бъде постигната бърза реакция за организиране на пътната инфраструктура по начин, по който да предотвратява или да не допуска пътно-транспортни произшествия, ние извеждаме полицейски сили. Това, разбира се, е един от най-тежките способи, които ползва полицията, тъй като за всички е известно, че пътните полицаи са натоварени изключително много, освен с... Знаем, че не достигат. Да, и не достигат така определено, ресурси, тъй да. Като дейността на пътна полиция е свързана с владеенето на изключително голям обем от правен материал, който те трябва да прилагат бързо, адекватно и точно на пътя. На следващо място, област Бургас е доста голяма област. Област Бургас има изключително много пътни артерии, тежко натоварени. Много натоварени, да. През 6-7. Само на пътя, да. Варна-Бургас беше посочен в тези 126 смъртоносни наречени пътни отсечки, а всъщност има и още много, които знаем, че са опасни. За пътя Варна-Бургас няма какво да коментираме, той просто трябва да се направи нов. В тази посока на вас ви остава наистина просто една много по-активна контролна дейност. Продължете в тази посока, да, само вметнах. Освен активната контролна дейност, областна дирекция на МВР и в частност охранителна полиция, както и ръководството на областната дирекция, предприемаме редица превантивни мерки. За нас едно от основните способи за противодействие на този тежък вид травматизъм, какъвто е пътния, е превенцията. И тук вече ще свържа въпроса си и изложението си с първи въпрос. Ние работим с изключително много партньорски организации, които това са училища, основно така с много добро взаимодействие сме с всички общински служби, както и с на първо място с община Бургас, не за друго, защото на територията на община Бургас е едно от най-интензивните движения в, и на община Несебър, разбира се, както и на всички общини през летния сезон, който се удължи доста вече за така удовлетворение на бизнеса и на инфраструктурата и социалната среда в област Бургас. Прилагаме редица специфични мерки. Това, което сме направили, кратки анализ, за който се подготвих днес, е специфичните нарушения и пътно-транспортни произшествия, които стават първо на територията на най-голямата община, която има абсолютно натоварени през цялата година. Това е община Бургас. Най-честите причини, така ли? Най-честите пътно-транспортни произшествия напоследък зачестиха, които са най-тежки за потърпевшите. Това са пътно-транспортните произшествия, допущане на пешеходни пътеки. Да. Тук имаме много настъпателно поведение. Не знам дали забелязвате, би следвало да забелязвате, че всеки почти... ден ги съобщаваме тези случаи, така че и на мен ми прави почти впечатление това почти за в, тази смъртност много на пешеходни. Много голяма степен, би следвало да забележите, ние сме извели униформен състав на пешеходните пътеки, което е една много тежка задача на полицията, тъй като униформен състав на пътна полиция не е само да предотвратява, да следи пешеходните пътеки. Които по презумпция трябва да се внимава на тях. Въпреки всичко, през последния месец, когато имаме 5-6 случая на ударени пешеходци, ние изведохме почти целия състав на пешеходните пътеки и в последните десетина дни успяхме да предотвратим този вид пътно-транспортен травматизъм. Но аз бих искал да направя така две или три препоръки от нашия анализ. В предишен период ние така направихме една много силна превенция, след като реализирахме спиране на автомобили, проверка и с точно изградени паметки и брошури посочихме какво трябва да бъде поведението на водачите преди и по време на пресичане на пешеходна пътека.
Един от проблемите, и аз тук ползвам възможността да се обърна към водачите на област Бургас и на община Бургас, е, че пешеходната пътека е особен вид место, типа зебра, където са най-многото пътно-транспортни происшествия, което дава изключително предимство на пешеходеца. Действително, задълженията на пешеходеца при преминаване на пешеходна пътека са достатъчно ясно изразени, но задълженията на водача при наближаване и пресичане са, повече, нали? Са изключително повече, да, и той е по-отговорен. Значи, по какъвто и начин да ситуираме нещата на пешеходната пътека, дали се е огледал пешеходеца, дали не се е огледал, удара на пешеходна пътека от водач е идея и отговорност на самия водач. Ние постоянно тръбим в медиите и на водачите, че приближавайки пешеходна пътека, доброто е, че голяма част от пешеходните пътеки на територията на град Бургас са вече добре обозначени. Точно след... това е изумително, комисар Рачев, че те са много добре видими, поддържат се, за разлика от други градове в страната, където съм пътувала, където даже не виждаш, че има пешеходна пътека. Е. И въпреки това се зачестяват тези случаи. Бих го разделил на две причини. Първата причина, която искам да спомена тук и да помоля водачите, това е бързането в тежко натоварения град. Просто трябва да отделяме няколко минути, повече, в натоварените часове. А не, в последната секунда наистина да бързаме. Второ, наближавайки ясно видимите обозначения за пешеходна пътека, ние така или иначе трябва да намалим скоростта на движението, защото при лоша видимост и нощно време не всички пешеходци са с ясно обозначени дрехи по себе си и облекло. Тук само да вметнем, подкрепяте ли, че не трябвало никакви други цветове да бъдат пешеходните пътеки, само бели. Другите не се е виждали, не знам, има ли това значение? Има голямо значение. Самия избор на цвят на пешеходната пътека е предварително добре обследван, за да бъде въведен в закона. На съответното място. За сега е възприет такъв цвят. Тук важно е, че те са обозначени и ясно видими. И осветени. На второ място, какъвто и цвят да е пешеходната пътека, тя със сигурност е предшествана с знак и добро осветяване. Тоест, движейки се, ние трябва да продължаваме да устойчиво да тренираме опита си, да следим пътната маркировка и пътните знаци. Това е една от причините на територията на Бургас и областта да се случват пътно-транспортни происшествия на пешеходни пътеки. Отклоняване на вниманието. Движение с несъобразена скорост. Това е също един социален феномен, който аз използвам възможността да се обърна към всички водачи на територията на областта, че несъобразената скорост няма определение в правилника и закона. Да. Това е тази скорост, която ти дава възможност да предотвратиш или да не допуснеш пътно-транспортно происшествие. Много водачи се оправдават с това, че каквото означавало това несъобразена скорост, а всъщност тук бих искала да вметна, че тя наистина зависи от индивидуалните възможности и водача трябва да си преценява и собствените възможности и за това е толкова относително това понятие. И, точно така, много правилно сте напипали проблема и в тази връзка аз искам да представя един кратък анонс, че ние освен с всички целеви групи, които работим в момента, училища, общини, неформални организации, други наши партньори, каквито са СЕБЯ, каквито са Червения кръст, сме решили всеки месец да правим по една инициатива във връзка с противодействие на пътния травматизъм. Вече имаме такива две реализирани през ноември и декември с информационно обезпечаване, с беседи с водачите. Сега идва ред да се обърнем към партньорството на организациите, които обучават водачи и които изпитват водачите, както знаете. Да, имахме гост наскоро тук точно такъв експерт, който също дава някои препоръки. Говорихме наистина за устарялата система на изпитване, старите листовки, несъобразени с натоварения трафик и много други препоръки има човека. Можем ли да допълним до край темата с пешеходните пътеки? Може, да, кажете. И аз всъщност наистина много се надявам да ни гостувате отново конкретно по тази тема, защото не остана време за нея. Да. Обърнахме повече внимание на телефонните измами,
А това е също много огромна и важна тема с важните тенденции. Както казахте, предстоят да излязат и някои анализи, които в момента да. За Бургаски регион за пътната безопасност текат. Така че надявам се отново да ни гостувате по тази тема. Само наистина да завършим още с конкретно тази тревожна тенденция за пешеходните пътеки, която казахте, и още някои препоръки, освен несъобразената скорост, която подчертахме и която, между другото, беше посочена и в тази национална статистика. На първо място причината за тежките катастрофи са загинали е превишената скорост, и чак на трето или четвърто идваше инфраструктурата. Значи не толкова превишената, колкото несъобразената скорост. Да, несъобразената е по-точното понятие. Препоръките към водачите са в... Ние сме идентифицирали пиковите часове в град Бургас. Това са часовете между 17 и 30 и 19 и между 7 и 30 и 09 часа сутринта. Те виждат нашите полицаи, които мръзнат по тези пешеходни пътеки и с активните си действия. Искам да ви кажа, че са предотвратили редица пътно-транспортни произшествия и наранявания на пешеходци. От друга страна, искам също така да апелирам към водачите, приближавайки пешеходна пътека. Всички познават град Бургас. Трябва да намалят скоростта до толкова, че да им позволи да спрат, ако внезапно излезе пешеходец на пешеходната пътека. 20 см, с който изпреварваш пешеходеца, са гарантирано в много случаи същия да бъде тежко ударен, наранен, водача да, и срещу водача да започват да се предприемат мерки, преобръща ти целия живот това. Как по друг това е начин психологически да го аспект, тежък психологически да. Проблем и за водача, и за пешеходеца. Но пешеходците са най-незащитената таргет група, които търпят последиците от пътния травматизъм. Затова се обръщам и към пешеходците. Бъдете внимателни при пресичане на пешеходна пътека и спазвайте онези 4 правила от Закона за движението по пътищата. Да ги кажем. При приближаването на пешеходна пътека същите трябва да се огледат наляво, надясно. При преминаването трябва да се уверят, че не идва пътно превозно средство с висока скорост и да пресекат и освободят пешеходната пътека по най-бързия начин. За водачите, при приближаване на пешеходна пътека, оглеждайте подходите към пешеходната пътека. Когато същите са, няма възможност да бъдат огледани предвид спирането в близост на пътни превозни средства, намаляйте до толкова скоростта, съобразявайте се с спирането на успоредното до вас пътно превозно средство. Това най-вероятно, е много честа причина да, също. Най-вероятно същото спира, за да пропусне пешеходец. Вие не бихте могли в много случаи да изпреварите хода на пешеходеца, тъй като нямате видимост към него. Кратко, ясно и точно. Аз ви благодаря, комисар Рачев, за тези наистина точни препоръки, които ние трябва да повтаряме частичко, въпреки че уж ги знаем всички. Случват се и разсейване, и така пропуски, но ето вие посочихте и поведението на пешеходеца, дори и да си с предимство, внимавай, оглеждай се. За водачите обаче винаги отговорността остава най-голяма. Най-голямата. Аз съм доволна, че общо взето правя, изпълнявам всички тези неща и в ролята си на пешеходец, и в ролята си на водач. Така че с това да завършим днешния разговор, да не забравяме, когато сме в автомобила, че понякога сме и пешеходци, и обратното. Да. Много ви благодаря за и този... аз благодаря за възможността да важен работим разговор. Тази сутрин. Да. Да. За мен също е важен. Целта на разговора беше да подпомогнем обществеността на Бургас и областта в тези два важни проблема, които днес разискваме. Ще дойдете отново за анализа на пътната безопасност, да. Нали? Защото не успяхме да изчерпим тази огромна тема. Имаме още много важни неща да кажем. Специално на хората. Специално ще се подготвим с статистика и данни и... дейностите, които сме планирали, провеждаме, ще провеждаме по линия за на пътната безопасност за 2018 година. Ние сме ги започнали вече. Точно така. Много ви благодаря за гостуването. Всъщност много благодаря и на Цветелина Рандева, която ни съдейства за гостуването, на комисар Неделчо Рачев, началник отдел охранителна полиция, по тези две наистина много важни и огромни теми. А втората не можахме да изчерпим, но обещаваме, че ще продължим. Добро утро, Бургас продължава. Както вече ви казах, тази сутрин ще си говорим за здраве и красота. Най-хубавия начин да стигнем до това
е йога. Много пъти сме си говорили и винаги търсим различни пътища към йога. Затова тази сутрин в студиото е Гергана Попова. Здравей, добре дошла при нас. Която ще ни поведе отново по този път. По своя всъщност път, който е изминала тя самата в продължение на доста години. Ще видим и много красиви снимки, както и едно прекрасно видео. Всъщност, Гери, най-напред кажи няколко думи, защото ми се иска направо да започнем с това видео. От кога се занимаваш с йога и как стана? Първо, добро утро на теб и на вашите зрители. Занимавам се с йога от близо 13 години. Преподавател съм от 7, като преподаването ми започна в Англия като частен преподавател. За първи път в Англия започна да преподаваш? Да, да преподавам, да. Там бях студент и исках странично да си изкарвам някакви доходи. И започнах с това. В смисъл, това най-много ми допадаше, беше лесно, беше приятно. В Англия има много такива потребности, защото живота там е много забързан, разстоянията са много големи. И хората обичат вкъщи да правят тези неща. Търсят своето малко бягство, както ти преди малко каза. Да. Има места и начини да избягаш. Ти самата преди 13 години си започнала, след като си практикувала друг спорт. Изведнъж някак си усещаш, че това е твоя път към здравето и красотата. Ами да, човек трябва да експериментира. Значи аз като нормално е като по-млад човек да се занимаваш с по-интензивни тренировки. Аз споменах, че обичах да правя джогинг сутрин. Обичах динамиката, фитнес, аеробика. Фитнес никога не ми е бил така от предпочитаните места, които да работя върху тялото си. Но аеробика, всичко, което е в група. Степ аеробика, тайбо, си спомням, бях много запалена и във всичко бях. Много се отдавах във всичко. Но никога не съм си мислила, че мога да бъда някакъв преподавател, защото винаги съм имала сценична треска, така да се нарече. Никога не съм можела да заставам пред публика, аудитория някаква. И как стана си йога? Ами, много естествено. Всичко стана много естествено. Просто, както казах в началото, че аз експериментирам. Тоест, нещо, когато си усетил, че си го усъвършенствал и няма накъде повече, ти търсиш нещо друго, за да разнообразиш. И още повече не знаеш, просто експериментираш, дали ще ти хареса, дали няма да ти хареса, ти знаеш, че си го пробвал. Никога няма да продължи да се колебаеш, ей, аз това, нали, можеше да ми хареса един ден. Тоест ти си я разпозна, да. Влюби се в един момент, защото ето казваш, експериментирам, променям, човек трябва да търси. Абсолютно. Изведнъж обаче ти намери йога и вече толкова години то се усеща. Спря да експериментираш. То се усеща. Много е важен и преподавателя първоначално. Нали? Той трябва да те усети, да те грами, да те ухажва първоначално, както се казва. И след това просто се става много естествено, защото откриваш, когато чуеш тишината и покоя в себе си. Интересно усещане. Когато усетиш това, после виждаш, че има други аспекти. Не е само физическото, но първоначално повечето хора започват заради физическото. Точно така. И като че ли последно се сеща за тази вътрешна хармония, а тя като че ли е най-сладка? И тя е най-сладка, да. И най-трудно за постигане. Да. Преди да продължим нататък, мисля, че трябва да се вдъхновим с това прекрасно видео, което ни предостави. Една фотосесия, която аз бях убедена, че някъде в чужбина е снимана. Оказва се, че е в България. Няма да правим реклама сега точно на мястото къде, но е в Созопол, тук при нас. Където обаче, както подчерта Гергана, изведнъж можеш да се почувстваш, че не си в България, изобщо, че не си никъде по света, а се откъсваш от всичко. Да видим.
невероятно видео, много красиво, освен всичко друго. Аз не съм виждала по друг път по този начин да се интерпретира йога, да се визуализира йога. Поздравявам те за това прекрасно видео, както и за малката ти дъщеричка, която виждаме в края на видеото. Всъщност фотосесията е правена 5 месеца след раждането. Да, точно. И видяхме как изглеждаш. Да. Това ли беше идеята ти? Изобщо каква беше идеята, защото тя е всъщност много, много планова. Да. Това видео беше заплановано още миналата година. Тоест, преди да родя дъщеря си, преди да... Бях бременна вече всъщност, но... Можеше да го изпълня, но не бях в кондиция да го направя. И решихме, просто екипа се събра това лято, бяхме всички на място, понеже има от София хора, има от, нали, от Бургас. Просто, когато нещо трябва да стане, става. И тогава беше момента. Много е важно да разпознаеш кога е момента. И го направихме. Обединихме се и с общи усилия направихме нещо много красиво. Много красиво. Наистина, аз все още настръхвам, когато си го гледам. Да. И много хора, така, отзивите са, че е много така, докосвате това видео. Просто всички компоненти са прекрасни и в прекрасна хармония. А това място, пак казвам, няма да му правим реклама, то е заведение, което е така на брега на Созопол, на един от бреговете на Созопол. Място, където обаче, ти спомена, се събира хора като теб или така, не. Самишленици. Не. Ами, не. Защото то изглежда по този начин, като индийско, всъщност, като мароканско, да, но ориенталско е. Много екзотично. Просто собствениците, които са на това заведение, те са естети, те много пътуват, те са повлияни от тази източна, точно така, култура. Да, философия, култура. И всъщност аз как запознах с тях, аз ги практикувам лятото, когато те си дойдат при теб да практикуват йога. Да. И за това се усеща. Там, да. Всъщност, аз когато влязах за първи път, истината е, че те си търсиха йога преподавател, те са софиянци. И някой ме е предложил и се свързаха с мене, отидах, видяхме се, разбрахме се. И в момента, в който влязах в това място, казах, вау, аз ще трябва да се снимам тук. Да. Просто беше вътрешно усещане и го направих. Да, и е било нещо като твоя вътрешна потребност, освен всичко друго. Да. Но сега се оказва, че то може да изиграе много важна роля за популяризирането на йога, защото то представя много аспекти на йога. Ти го описа като един завършен цикъл, затова завършва с твоето прекрасно бебче, твоята малка дъщеричка. Ами да, може би никой не е очаквал така да завърши видеото. Това е един малко провокиращо така решение. Решихме така да го направим. Това се беше изцяло моя идея. А там тя на колко месеца е? Тя на 5. Да, всъщност. Тя на 5 месеца. Истината е, че с това видео аз исках малко да избягам, както се казва, да мислиш извън бокс, извън на кутията. Извън клишето. Да. А кое е клишето за йога? Клишето за йога е, че сме едни такива разсеяни, обвени, духовни, странни, странни, както ти каза, визия, расти. Или дори, значи, когато си кажеш йога преподавател, всички ми казват, гуру. Аз тебе те... Да, или понеже се колебаях за, нали, така, за имиджа си, как да съм, когато дойда при тебе. И жена, която не ме познава, каза, аз си те представям с дълга пола и с плитки. И аз казах, това не е мой имидж, нали? Да. Но пък момиче, което ме познава бяхме заедно, каза, Гергана, така, не. Тоест, мисълта ми е, че когато кажеш йога, всички се представят ом и поза лотос. Една червена точка. Да, примерно. Челото. Да. Същото е и когато кажеш йога преподавател.
Да. Не се приема сериозно, а това вече в днешно време е много сериозна професия за мен, защото ти инвестираш много в обучение, ако искаш наистина да се развиваш и да си преквалифициран и да си, както се казва, актуален, актуален, да. Да ходиш, да се обучаваш преподаватели, които са световно известни. Това наистина е голяма инвестиция. Да не говорим за времето, което отделяш, инвестицията в себе си. Това е друго, семейството, да. Ти, да. Просто това си е работа, това си е професия. Колкото и то е тежка. Всеки, да, ти си преподавател. Ежедневна. Всъщност тук е момента да кажеш. Колко от себе си отдаваш, освен времето за дъщеря си, която сега е само на 11 месеца все още, да. Отдаваш за тази философия, не мога да го нарека нито спорт, нито изкуство, нито... Това е, това е всеки философия. Ден. Да. Всеки ден е. Всеки ден е като практикуващ, казва се, че и по мой личен опит, 2 часа в седмица по 2 пъти. Два пъти по 2 часа на практика на седмица, лична практика, да. Е съвсем достатъчно, за да можеш да поддържаш форма. Но може... това е за тези, които практикуват, а ти като за преподавател... За практикуващите, да. А като преподавател вече трябва да включиме философията, т.е. Ти трябва да прочетеш повече за йога, какво е, за да можеш да го обясниш, да можеш да го разбереш истински. Да го почувстваш. Да, защото тя философията ти дава основата в йога. И за да можеш да си го интерпретираш и да го придадеш. И вече да привнесеш и своя собствен стил, да надградиш. Това е, да. Всеки има като свой собствен стил, нали, сигничър, както се нарича на английски. Да, подпис. Да. И марка. Но за да го имаш ти, трябва наистина си изминал дълъг път, за който ти говориш, защото в началото ти каза, си започнала с самите движения, дишането, да. Като всеки. И в един момент обаче стигаш до философията. На коя година започна? Различно е. Да... Различно е. При всеки е различно. Аз нямах нужда от философия. Поначало се казва, имах възможност да интервюрам един световно известен йога преподавател. И аз напълно се съгласих с това, което той каза, че начинаещият няма нужда от философия. Той... Да. Само ще се обърка. Тоест, няма да му е интересно въобще. Uh-huh. Не, че ще се обърка. Въобще не го интересува. Казахме, че в йога се започва основно, първото е тялото, физическото. Оттам започваш да... И сега искам да ни разказваш, а ние да показваме тези снимки, които всъщност показват вече самите физически възможности на йога. Започваш с простите движения. Много хора се стряскат, като видят и тези снимки, особено с тези наистина гъвкави, сложни упражнения. Вие се усуквате на не знам какви фигури. И хората се стряскат и казват, боже, това не е за мен. Аз никога няма да го направя това нещо. А то всъщност началото не е нужно. Не е нужно. Да. Как се започва? Ами започва се първо... Трябва да намерите време. Първо с това, с организираност. Да, изискват се, всъщност, как, за някои може да са много големи усилия, за други може да са малки, но първото и основното е да намериш време. Второто е, може би не, първо се започва от действия, т.е. да усетиш, че имаш нужда от това нещо. Да се задействаш и да отидеш и да намериш Гери. Да, примерно. Да. След това, намираш време, след това намираш правилното място и преподавател за теб. Като това е много важно, защото не трябва да правиш компромиси. Защото, примерно, ти е близко до вас някакво студио и ти отиваш. Просто не е това трябва... важното. Не е това важно. Важното е да усетиш преподавателя. И важното е, както казах, да експериментираш. Тоест, отиваш при единия, при втория, при третия, четвъртия и тогава казваш... Аз вече знам какво искам и при кого искам. Намираш, може да го кажем, своя вид йога. Има ли
много видове йога, конкретно в Бургас, които бихме могли да практикуваме? И по принцип, нали, кои са основните течения, характерното за тях? По-накратко. Да, сравнително добро предлагане има в Бургас на йога. Разнообразие стилове. Има. Да, има. Едни от най-така основните, мога да кажа, основната е хата йога, класическа йога. При нея не можеш да така, за дамите, които искат да се отслабват и потят. При нея не можеш... Да не си правят иллюзии. Да не си правят иллюзии, но можеш да провокираш тялото и ума там. Добър стат е хата йога, да. На какво те научава първоначално? Те са 12 пози, т.е. леки са позите, основни пози са. Приятна е практиката. Добро начало е, както казах. Дишането, успяваш ли да усвоиш? За мен винаги това е най-трудният момент. Като трябва да дишам аз на определено движение, не знам си как, пък не знам си как и да почна да мисля аз как да дишам, кога да вдишвам, как да задържам дъха. Много сложно ми се струва. Обикновено преподавателите, учителите, те ти казват кога да дишаш и кога да издишаш, защото ние забравяме, т.е. влизаме в позата и ако има напрежение, защото е нормално да има напрежение, ако си начинаеш в дадена поза, ти се стягаш и спираш, и спираш да дишаш. Това е, че трябва да пуснеш, както казвам аз, няколко вдишвания и издишвания, за да успокоиш тялото и да кажеш на ума, спокойно, ти си просто в една йога поза. Или направо да... Когато дишаш спокойно, все ночи не си в йога поза. Все ночи седим тук двете и си говорим. Това е идеята. Да, това е идеята на дишането. Дишането. А дишането е много тясно свързано с физическата подготовка. Тоест не може един човек, който не е добре физически подготвен, тоест не е овладял асана или позите, йогийските пози, не може да... И тези да вдишвания и издишвания. Не може да усъвършенства прана яма. Не можеш да вървиш нагоре. То е осморен път в йога. Тоест, прана яма е след... Дихателните техники са след асана. Да. Тоест, има си пътека, по която трябва да вървиш. Не можеш да прескачеш. Можеш да прескочиш, но... Ще се върнеш отново в началото. А защо е толкова важно дишането? Ти всъщност вече подчерта защо, но какво пропускаме? Даже съм чела, че ние в ежедневието си дишаме много погрешно, което пък се отразява зле на организма ни. А т.е. йога може да ни помогне да дишаме по-правилно, по-дълбоко ли? Къде грешим? Грешиме в това, че не сме осъзнати. Тоест, ти първо трябва да осъзнаеш своя дъх, откъде тръгва, докъде стига, как се връща, пътят, все ночи си дъхът си. И да го разбереш. И след това да започнеш да го контролираш, за да можеш да вземеш максималното от тези техники, за да можеш да зареждаш тялото с жизнена енергия. Максимално кислород. Да. Доста наистина казва, че е трудно за съвременния човек, защото заради мръсния въздух дишаме по-плитко. Ръка, да. Другото на ръка е, че неправилно по принцип не сме научени. Плиткото, за плитко и дълбоко дишане, това е с течение на възрастта. Т.е. колкото повече напредваме във възрастта, толкова по-плитко започваме да дишаме. Бебетата дишат най-правилно. Пълно дишане, дълбоко. И явно с годините забравяме да дишаме. Ето защо трябва да се започне йога, защото тя ни припомня как сме дишали като бебенца, като деца. Дори се казва, че като бебета, като деца, ние сме съвършените хора. Просто с възрастта забравяме много неща, дори как да живеем. Пак се сещам за твоето видео. И това е посланието също. Има скрити, да, много послания. Всеки сам да си го интерпретира. То е като съвременното изкуство.
Всеки сам трябва да... Да си намери това, което е негово. Точно така. И вървим пак по йога. Да, ние сега в момента няма да разясняваме, разбира се, всичко от йога. Искам само за пореден път да отворим повече врати към тази философия, защото да, започнахме от движенията, от дишането, но за мен като съвременен човек все по-важно става как да бъдем по-хармонични, по-спокойни, как да се противопоставим на стреса, защото в крайна сметка това е вече и най-важния, не може да се каже кой е най-важен, те са свързани, но най-сложно постижимия компонент вече, да достигнеш до тази вътрешна хармония, която съм забелязала, както в теб в момента и в твои колеги, които са ми гостували, едно спокойствие излъчвате, една така увереност. Абе, сякаш знаете нещо повече от нас, другите обикновените хора, дето нас се ни притеснява, притискани, тревожени, а вие сякаш сте намерили някакви важни отговори. Значи на нас това не е работата, да сме спокойни и балансирани. Шегувам се наистина, но... Да. Не е само работа, явно. Не. Нормално е ти, като преподавател, се потапяш в една философия, която е много стара. И, аз мисля, че на снимки имаме книги, които са ти като настолни, не знам дали може да ги покажем, които всъщност Са на българския, да, така се наричат, наистина едната особено така се наричат. Това са на българския пазар, които нали, могат да се намерят. Много други са нали, на английски, но съм посочила някои основни за мен книги. Както каза, физическото тяло. Започнахме от движението, което е чисто физическо тяло. След това хармонията, емоциите, баланса, всичко това е свързано с ума. Тоест, йога е средство, което може да опитоми, така да се каже, ума. Защото то е... Мислите са хвърчащи. Да, противоречиви, тревожни. Има страхове, има гняв, това са емоции, но те пак са свързани. Има завист. Неща, които само единствено черпят от тебе. То йога ни учи как ние да се справяме с тези неща. И да накрая от такава ситуация, стресова, да излеземе щастливи и радостни от... И по-силни, може би. Ами, да, всичко е... Всичко лошо... Лошо не, но всичко... Да се трансформира. Да. А от само себе си ли се случва това? В смисъл, ти, практикувайки всички тези физически упражнения, дишането и постепенно някакси вътрешно постигаш и тази хармония, достигаш до нея. Или трябва целенасочено да започнеш в един момент да работиш и върху мисленето, емоциите, контрола на ума? Това си е естествен път. Макар, че някои хора остават заклещени в физическата част. Тоест, не успяват да постигнат вече следващото ниво. Не успяват някаква духовност, да се нарече, колкото и вече така комерциално да звучи, да се достигне. Остават си там във физическата част и не искат нищо повече. Но това пък не е пък чак толкова лошо. Не, всеки е според това, което имат нужда. Да, което са търсили. Но по принцип йога е свързан с духовността. За да затвориш цикъла по пъти, по който си тръгнал, е това. Да човешката... Да разбереш човешката същност. Същността ни не е само физическото тяло. Далеч. А е нашата душа, която е... А какво учи... Тук искам малко да те преместя на друга плоскост, защото много се вълнуват съвременните хора и колкото повече се вълнуваме и питаме, като че все повече загубваме отговора, какво е душата и дали наистина тя продължава по пътя си някъде. Или
всичко свършва с земния ни път. Малко по-различен въпрос, но е свързано все пак с заниманията ти, с книгите, които четеш, с философията, източната, за пътя на душата. Ами, душата е това, което всъщност сме ние. Истинското аз. В йога целта е да не се преражда, т.е. да намерим мир и покой. Т.е. да няма това прераждане. Това е целта на живота ни. Да спрем да се прераждаме тук, на този ад. Примерно, да. Примерно. Да. Т.е. да достигнем колкото може по-висока духовност, за да не ни се налага да се връщаме на поправителен изпит. Т.е. не трябва да сме... Има, ако започнете да се... Човек, който се интересува от философията на йога, може... трябва да прочете Сутрите на Патанджали. Това е мъдрец, който написва сборник на йога. Има го на български? Ами да, има интерпретации различни на сутрите, които могат да се намерят. Аз лично чета на труда на Аянгър, преподавател, който написва Сутрите на Патанджали. Книгите, които съм ти изпратила, Светлина върху йога, Светлина върху прана яма и тази книга, следващата, тя няма на българския пазар все още, се казва Светлина върху Сутрите на Патанджали. Да. Там се говори как да спреш прераждането. Нали? Основните неща, които ние тук сме завладяни, това е невежество, илюзия. Много хора живеят в илюзия, че... За всичко. Илюзии дори... за какво? За важните неща? Не, примерно, аз ще ви дам, понеже съм йога преподавател, ще ви дам пример за един практикуващ. Той е в илюзия, че прави нещо, някаква йога, че тялото му е добре подредено, позата е това, което е. Но, де-факто, той не изпълнява правилно йога позите. Илюзия, че си добър човек. Илюзия, че си щастлив. Това е илюзия. И това нещо, понеже не е истина, ще те накара да се природиш, за да се научиш урока. Да. Примерно. И до там се стига до, както съм чела и аз, до десетки, тъй повече прераждания. Да. Се връщаш, за да изключително се учиш. Изчистено съзнание трябва да има, покой, баланс, това. Има наистина пречки, които много пречки, които не спират да се развиваме в такава насока. Ежедневието, динамиката, начинът на живот, начинът на хранене, всичките тези неща. И най-вече, но най-вече ние сме си пречката. Да, нашите мисли и нагласи. Аз сега, да, като се замисля, със сигурност ще се връщам пак на поправителен. Със сигурност. То и аз мисля, че ще се върна. Но все пак йога е един начин да ускориш процесите. И това си мисля. Та някой ден... Аз се каня, така. Някой ден ще стане. Иска ми се сега, Гери, към края на нашия разговор. Наистина е много интересно всичко това, но то е дълъг процес, от което пък всъщност не бива да се плашим, защото много хора се плашат от това. О, то не иска много усилия, много време, много себеотдаване, но нали в крайна сметка пък то ти дава едно осмислене всеки ден, дава ти едно успокоение, дава ти един начин, нали, да се справиш всеки ден. Въпросът е всеки да си го избере наистина правилно, как, при кого и оттам нататък да се организира по-добре. Иска ми се вече да завършим с нещо по-популярно. А именно, знаеш, когато се говори за здраве и красота, много важно място се отрежда на храненето и на начина на живот. Защото освен физическите упражнения, освен духовните нагласи, важен компонент е, а напоследък изключително много се подчертава, че каквото ядем, такива сме. Да.
приемаш го това. Чувала съм го, да. Кажи ми сега ти как успяваш да изглеждаш така, видяхме 5 месеца след раждането, освен йога, разбира се. Кажи как се храниш, как живееш, какво избягваш. Тук всичко включвам. Цигари, алкохол, всичко. Настройка. Как започва денят ти? Така. Йога като философия, като начин на живот, също ни предлага и какво да едем и какво да избягваме. В йога се казва, че трябва да се сътвична диета, т.е. чисти храни да се ядат. Основно зеленчуци, семена, плодове. Също така чайове се пият, много течности. Казва се да се избягат тамастични храни, които бързо се разлагат като месо, като... Захари? Захари, не съм го за захар точно, но за тютюн, за алкохол, за... Гъби също, консервирани храни, люти храни, те отиват вече към раджастичните храни, които превъзбуждат сетивата. Идеята е просто да се придържаме към тази чистия начин на хранене, т.е. повече зеленчуци, свежи. Сурови, а не обработени. Да. По-малко смесване на продуктите. Топла храна също така. Топлата храна какво включва? Какво си хапваш от такива? Какво готвиш, примерно? Аз сега не ми оставя много време да готвя, но се старая. Топла храна основно може да е някаква вкусна крем-супа, която пак има голямо разнообразие от зеленчуци. Днешно време, да. И още повече много важно да готвиш сезонни зеленчуци и плодове. Сега, например, зеленчуците, които са кореноплодни, мисля, че се водиха. Моркови, зеле... Да, цвекло, пащернак. Всичките тези зеленчуци е добре да се готвят в това време. Сега спираш ли да ядеш доматки и краставици? Между другото, доматите ги дават, че са раджастична храна. Тоест, не значи? Трябва да се прекалява с тях. Те превъзбуждали сетивата. Доматки, краставици... Защото много обичам аз. Ами яш сега, те са си зеленчуци, няма нищо лошо в тях. Сирене, яйца... Да, какво мислиш за млечните продукти? Някои ги отричат. Аз съм за. По принцип не съм голям така фен, да се каже, на млечните продукти от дете, не от нещо друго. Но си ги ям. Да. Да, обичам ги в основни ястия, обичам ги в супи също мога да сложа сирене или мляко. Но не отричам абсолютно нищо. Нека всеки месото? Да прави. И месо не отричам. Нека всеки, стига да е умерено. Все пак ние сме хора, ние имаме сетива, ние имаме нужда по някой път да опитаме нещо вкусно и хубаво. Например, ако отидем в Италия, няма ли да искаме да ядем някакъв хубав техен специалитет? Да. Нищо, че съдържа примерно телешко. Да. Тоест, трябва да... Ако сме истински йоги, то живеем в някоя пещера, ситху да сме, изцяло отдадени на духовния живот, да кажеш, не, няма да го правя това нещо. Но да. Ние сме нормални хора, ние живеем в 21 век. Ние работим. В градска среда, не в пещера. Да. Точно така. Все пак трябва да го живеем този живот и то по начин, по който нас ни удовлетворява, нас ни харесва. Дори има хора, които са... обичат гурмето, могат и хубавите неща, вкусните неща. Могат да, ли да те кажа, могат да бъдат и полезни. Да. Има ли нещо, което си забранила напълно?
от храните? Ето, примерно брашна, сега глутена е много, тесто, захар. Разбрах, че месце си хапваш понякога. Да. Не мога да се забраня. Нищо не си си забранила напълно. Защо да трябва да... Ако го почувствам, да, че аз 3 години бях веган. Да, правя го. Нямах нужда. Но аз както казах, много, че експериментирам да видя дали е за мен, дали не е за мен. Да, да. 3 години бях веган. Но усети, че не е за теб. Ами, не. Или не усети пък не някакъв мое смисъл. Да. Нямаше смисъл. Да. Като че ли, може би тогава, може и да е имало, не знам, но аз отново се върнах към нормалния начин на хранене. Яйца, мляко. Да, всичко месо. Сега. Сега не ям някаква бърза храна или... Е, това, да. Нали, да кажем. Ами, това е много важно. Или хамбургери. Тоест, забраняваш си храните или закуси. Ами нали, да, така, храни бокуци от пакети не ям. От пакети. Да. Много е важно това да се каже, защото се оказва, че по-голямата част от храната на съвременния човек, освен нали, да си го отвори да го яде на място, но много неща се отварят и се заливат с нещо и после се ядат. Да. И... Също, такива храни изцяло се избягват. Полуфабрикати. Да. Също на заведения, когато отида, избягвам да ям меса. Тоест, ако реша нещо да ям, то ще е домашно. Да. Знам му происхода. Mm-hmm. Но това е важно. В заведение не ям. Най-сигурен може да се чинява да получиш натравяне, ако ядеш салата или някакви зеленчуци или плодове в... От салата да получиш натравяне. Най-сигурен си, че няма да получиш, примерно, да, натравяне от хигиената, например, или от мястото. Или пък от това, че са си изготвили залежало месо, което са намерили по-ефтино. Никога не знаеш какво се случва там, затова най-сигурно е, когато отидеш на ресторант... Най-малкият риск. Да, най-малкият риск. Плодове няма как, но зеленчуци, нещо направено от зеленчуци, безместно и това е. За цигари няма смисъл да питам. Не, няма. Да. Бивша пушачка съм. Да. Преди години, да, много съм пушила. Не бях някаква... нали, загоряла пушачка. Да. Но това не ти е било трудно да ги изпреш. Това е от стреса, който получавах, защото когато бях студентка, нали, тези изпитни сесии, корено ми се преобръщаше начинът на живот. Аз седях цяла вечер, учих, пуших и пиех цигари, и пиех кафето. Е, това е ужасно. Да. Но си била, да речем, на един млад организъм, може да го понесе това нещо за известно време обаче. Да, да, да. А не така ежедневие да бъде това нещо. Не ежедневие. Но мисълта ми е, че по някой път организма си иска някакви такива породи. Някакви успокоения. Да. Някакви забранени неща да си ги позволиш. И после се успокоява. Тоест, добре, да. Това е също важно. Да не си забраняваш абсолютно всичко да си и понякога си позволяваш на някакви такива грехове. Това е баланса. Не трябва да си прекалено крайен. Не трябва да седиш по средата. Тоест, но да осъзнаваш какво правиш. Защо, например, отиваш до крайността? Да си крайен, както в случая съм била. Като студентка съм пила кафета и съм пушила цигари, за да мога да си уча вечер уроците. За да мога да си науча уроците, защото аз през деня предпочитам да изляза да се видя с приятели. Да. Примерно. И вечер се уча. Но аз знам защо съм го направила това. Защо си се подложила абсолютно на това? Осъзнато. Да. Но после отново съм се върнала към начина. Тоест, на какво живота е? Да трябва да държиш контрол върху живота си. Това ли е основното? Върху всичко трябва да държиш контрол. Върху всичко. Какви са мечтите ти? Какво, на къде продължаваш? Ето тази година тя скоро започна. Видяхме това великолепно видео, с което си как ознаменувала и раждането на дъщеря си, някакво може би свое вътрешно прераждане. Сега продължаваш ли да работиш или си се отдала повече на дъщеря си? Или няма спиране? Балансирам го, както се казва. Ами не, аз не мога не да спра. Да спреш, не, да. Не мога да спра. Така ме е завъртял колелото. Толкова
като че ли и раждането на дъщеря ми така ми дари още повече увереност и сила. Не знам дали от това от майчинския този инстинкт, който се получава. Носиш ли я в залата? Никога. Не, да, тя е прекалено си. Малка. Много, защото тя... има майки, които ги мъкнат и по заведенията, но това да не говорим. Много хубаво впечатление ми направи. Да, ето, не я мъкнеш със себе си навсякъде, не я навираш в очите на другите и избягваш с други майки да си говориш. Да. Защо? Това е задължително. Защо? Нямам тази потребност просто да си говоря с други майки. Всичко... Досадни ли стават майките на едни такива ангелчета, сладки същества, с непрекъснатото говорене за тях? Ами, може би ако съм с нея постоянно, ако нямам нещо друго, което да върша. Т.е. И ти ще имаш нужда мъжата. Да. Тотално бебешкият живот те обсебва. И нищо друго няма за тебе. Но аз съм и работеща жена, така да го нарека. И не само работеща, мен ми прави удоволствие. За мен това е креативна работа, така да го нарека. Абсолютно да. Е такава, да. И то, когато си креативен човек, не можеш да спреш. Просто не можеш. Да. Ти даваш, но и вземаш много. Да, да. Има ли... бургазлии, така, харесват ли йога? Има ли все повече хора, които се обръщат към този начин на спорт и философия? Има, но те... Има, да, има желаещи, има много преподаватели, има желаещи, но няма толкова много желаещи. Не, в смисъл, има, но основно хората са... търсят физическото, т.е. Да. Както каза ти, идва да отслабне. И все пак за йога аз казвам, че ти е нужно осъзнаване и интелект. Интелект определено ти е нужен. Да. Защото в Англия, когато сравниш публиката, които ходят... Дълго време ли живя в Англия? Всъщност преди колко да. Време? 5 години живях в Англия. 4 години съм си в България. Да. Но там... Защо не остана? Справила си се, ето и там си се занимавала с любимите си неща, но в един момент аз там, се връщаш. Когато отидах, идеята ми беше да... Моята цел беше да си изкарам магистратурата там. Не съм мислила да оставя. Само не казахме каква специалност си дипломирана. Бакалавър съм икономика на търговията в Варненски икономически университет, маркетинг ми е магистърската степен. Придобита в Англия. В Лондон, да. Да. И така, наистина и това си успяла да постигнеш, освен всичко друго. Всичко при мен става много естествено и ако мога да нарека, като на майтап. Като на шега. То е хубаво така да вървим по този начин към финал. Тоест, как да обобщим всичко това? За да стигнем, така, всичко да правим като на майтап. Ами, как? За мен е много важно да се обръщат внимание на детайлите. Детайлите са най-важната част от нашето ежедневие, дори от облеклото, ако се замислиш. Да сме малко по-осъзнати, малко повече време да отделяме на себе си. Тоест, това не означава, че сме егоисти, а това означава, че... По-скоро за мен това означава, че обичаме и уважаваме другите. Да, защото ти другото е неуважение. И другите ще са около тебе и те ще са щастливи. Иначе това, че изглеждаш зле, че не си облечен добре. Това е примерно, ужасно. Че задимяваш стаята и всички други не могат да дишат. Или че кашляш без да сложиш салфетка пред устата си. Това е вече възпитание, нали? Да, но е масово в България. Еми, не може... Ще трябва да ги превъзпитаме. Все пак йога е дисциплина. Нека да завършим с това, че е дисциплина и те учи. Учи те не само в как да се държиш в часовете по йога, но те учи как да си живееш живота смислено и много... Казах, ако имаш интелект, можеш да ги навържиш много нещата, защото йога си е съюз, взаимодействие на всичко, което ни заобикаля. И така успяваш нещата като на майтап. Ами, като на майтап се омъжи, като на майтап си роди детето. Абсолютно, да. Просто си
Не, то си е като закодирване. И казваш, аз ще изкарам магистратура в чужбина. Не знам къде, не знам как, аз английска гимназия не съм завършила, но воля, уралци. Ти едновременно учи езика и специалността. Имах подготовка. Да, но не чак такова не, ниво. Да, но аз отделих пътувания, които бях свързани с обучение с език. На език. Да. И уроци. И така се наложи, аз учих и език, и терминология. Mm-hmm. Нали, аз държах изпит, за да мога да влязам, сертификат да мога да придобия, за да мога да кандидатствам в английските университети. Но беше тегаво, беше трудно, но то това е хубавото и това е запомнящото се, когато ти е, предизвикателство. Да. Гери, много ти благодаря, че беше тук. Да, не можем да изискваме чак такива предизвикателства от повечето хора, разбира се, но дори това да е един повод, всеки един от нас да промени поне малко нещо в себе си, или по-скоро даже не да промени, а да преоткрие себе си нещата, които би могъл да направи и да си ги постави като предизвикателство. Аз мисля, че това е нещо хубаво от нашия красив разговор, пак казвам красив, защото ще завършим с твоето прекрасно видео отново. Ще го пуснем, за да му се насладим и за да видим всъщност колко е хубаво да постигнеш хармонията и красотата. Гергана Попова беше тук. Тя е преподавател по йога. Gorgeous йога. Да, така се нарича твоята. Да. Тоест, прекрасна, красива, възхитителна йога. Да. Това е йогата на Гергана. Видяхте колко е възхитителна самата тя. Всъщност, вижте на това видео. Гери, благодаря ти за гостуването. Успешна година ти желая. Благодаря, подобно и на вас.